Здравейте хора от YouTube, това е трета част на... нашия Омега. Хай! Това е някакъв фан притча в Стара Загора. В Стара Загора има такива дървета. Или просто... Рекорди? No! Хора, някой ги... Аз само... Никой просто... Как се им пишат? Ей, хора! Mother или father? Момче или момиче се превежда на български? Ти гледаш ли моите видеа? Чай копнем да видим дали е така. Виждате видеото. Looking now. Дали искам моят YouTube канал? Looking. Хора не гледат тук въпрос да правим видео. I found it. Why the fuck? Oh my god. Sorry man. Ще го пиши, защото аз не съм... разбирам английския много добре. Хора, но сега някои думи просто не съм ги учил, как се разкажа. I found this skip copyright. Ставане? Намери... Fuck you, man! Дисконектнана? Хора? Лукен, търси сега. Хора! Това е българин. Това не го прави. Мега попада, добре хора, истина човека искаха да се видят с мен, видяха се какво друго, по-радостно на мен, да не се скипнаха ма. Този го знам хора. Един... Не знам. Или... Аз май го имах приятел в нета, бе хора. Stranger disconnected. What the fuck, man? This shit. Хора, малко обидни, но сега се... Хора, върнах се, това е някакъв, който му скипна отново. В момента качвам втора част на нашия Омега. Гледа! 13 абоната! Хора, 13 абоната! Добре, да скрием ви едно нещо. Но, дано да не съжалявате за това. Мони SMP се абонира за мен, но други не. Само Мони SMP, аз от MP и FF1 и Дамейкър и Пумата БГ се абонираха за мен. Но другите
но другите са обозначи от някакви други хора. Просто други хора. Как да ви скажа? Други хора. И се върнахме, но ме скипнаха. Какво ли е това? Франска няма рима, ако има рима, ударима, ра. Хора, върнах се. Видяхте ли? Той го познава! What хора! Той ме знал от някъде. Не видях. What the fuck, хора? Хора, той ме знаят някъде. Хора, знаем от някъде. Не знам откъде точно. Добре. Не знаеш, че ме знаеш. Да си включи микрофона. Чакайте хора. Хора, това е последния човек. Не е последния. Той се абонира за мен, както аз за него. И той ми показа, че се е абонирал за мен. Значи... това е последният човек, който се абонира за мен. И хора, това така мисля да завърши трета част. Този бе последния, с който се видяхме. Това беше мен хора, дано мегала, това е втора част. Сега качвам трета част. Дано мегала да ви е харесал. И ще има след 2 месеца сигурно и втори омегал. Дано да ви е харесал повечето минути. Съжалявам, че не се видях с повечето от вас. Но вие просто ме скипахте или просто ми позахте. Това беше мен хора и до скоро.